Добар ден, господине Плевнелиев. Најпрво ви благодарам за денешното гостување во вестите во Централниот дневник на телевизија 24. Добър ден, за мен е чест. Благодаря за покана. Најпрво ве прашувам најважното прашање за нас. Ке се тргне ли ветото, бугарското вето во јуни? Не съм сигурен за юни месец. Видяхме само преди 2 дни как Европейският парламент се обърна с призив към България и Република Северна Македония за историческо помирение на база на споделената история и на споразумението за добросъседство и сътрудничество. Това е решението. Този призив на Европейския парламент е истински важен. За съжаление, наблюдавам грешки и от двете страни. И от страна на София, и от страна на Скопие, което не ме прави оптимист, че през юни месец можем да имаме решение. Казвам го с голяма доза съжаление, тъй като аз считам, че отдавна можеше да се намери решение, така както го направиха нашите гръцки съседи с Република Северна Македония. Така можеше да бъде между България и Република Северна Македония. За съжаление не се получава. Да, ние веќе имаме договор за добрососедство. Меѓутоа, каква е политичката клима во Бугарија после целиот притисок и убедување од Соединетите Американски држави и од ЕУ? Зборувам во однос на тоа дека проширувањето е веќе безбедносно прашање со оглед на војната во Украина. Така е, геополитиката играе основна роля днес на Балканите и в Европа. От геополитическа гледна точка е ясно, че ние трябва да затворим вакуума, който има още в Западния Балкан, и исторически отговорното решение, колкото може по-бързо държавите от Западните Балкани да се интегрират към Европейския съюз. От друга гледна точка ситуацията в България е такава, че ние имаме една много тежка и трудна коалиция, почти невъзможна. Голямото разделение в България днес, но и не само, във всички държави от Европейския съюз, е по уста Русия. Вече не е по уста леви, десни политики, а е по уста дали сме с или сме против Русия. Ние имаме една трудна коалиция в България, която е разделена и по този въпрос. Същевременно, за първи път в историята имаме 4 партии заедно, които са, бих казал, от историческа гледна точка невъзможни да управляват, но въпреки това на инат управляват. Със съжаление също така мога да кажа, че министър-председателят Кирил Петков, млад, е доста неопитен, допуска много грешки. Една от грешките, която вчера той допусна, касае Република Северна Македония, а именно неговото обращение от снощи към народа на Република България и специално президента, в който го призовава да свика Консултативен съвет по национална сигурност по темата с преговорите с Република Северна Македония. От моя гледна точка това е една груба грешка на министър-председателя, защото той не може да диктува на президента кога и как да свиква Консултативен съвет по национална сигурност. Считам, че по този начин той продължава по-скоро да отклонява страната от правилната посока, отколкото да дава решение. Имавте изјава пред непол месец дека владата на премиерот Петков направи хаос со преговорите со Македонија. Зошто го мислите тоа? Не зборувам сега за унас со председателот Радев, туку конкретно во преговорите со Скопје. Защото, със съжаление, констатираме тук в България, че има голямото съмнение, че са водени преговори зад гърба на обществото и на парламента. Това се личи и от обращението на министър-председателя снощи към българският народ, в което всички се обединиха отново около оценката, че очевидно неопитният и бих казал доста с вече огромни проблеми в управленческия си стил министър-председател на Република България е допуснал отново преговори, в които да не бъде включено обществото. Аз считам, че решението е много елементарно. Продължавам да го повтарям и да го повтарям и съжалявам, искам да ви кажа изключително много за това, че през 2019 година, когато бяхме толкова близо до решението, не го приехме. Нека си спомним, че през 2019 година министър-председателят Бойко Борисов беше готов, той имаше много добри разговори с министър-председателя Зоран Заев за това да се направи такова решение, каквото направиха нашите съседи от Гърция с Република Северна Македония, да се допълни договора за добросъседство с един анекс,
и да се каже: България поема ангажимента да вдигне ветото, когато Република Македония промени Конституцията, 1, 2, 3 неща. Тогава ще да има правна гаранция за двете страни и всичко ще да е наред. За съжаление, тогава бих казал, министър-председателя Зоран Заев подцени ситуацията, реши да заложи по-скоро на натиска спрямо България, отколкото на решението и на реформите. И сега сме в тази трудна и тежка ситуация. Въпреки това има изход. Има изход. Да, ќе ве прекинам. Го спомнавте Преспанскиот договор. Ние имаме Преспански договор кој што се почитува, се спроведува, меѓутоа не е надополнет. Имаме договор за добрососедство со Бугарија. Зошто треба да биде надополнет? Зарем не е доволно тоа што е внатре? Аз съм на мнение, че ако договора за добросъседство с България се изпълнява, няма нужда дори от анекс. Съгласен съм с тази теза. Единствено възможното решение е това, което нашите приятели от Гърция постигнаха с управляващите в Република Северна Македония. Това трябва да се случи и с България. Договор, който да работи. Так. Вие бевте председател на Бугарија, дури имавте и понуда од екс-премиерот Борисов да бидете председателски кандидат на последните избори, но одбивте. Ве прашувам хипотетичко прашање. Ако бевте на местото на председателот Радев, дали ќе кажавте дека нема место за македонизмот во Европската Унија? Поддржувате ли ваков вид на изјави во 21 век во Европа? Категорично, ако бях на мястото на действащия български държавен глава, щях да кажа следното. В 21 век в Европейският съюз няма място за идеологиите от времето на комунизма и фашизма. За съжаление, президентът Радев сега казва следното нещо. Нека първо Република Северна Македония да промени конституцията си, а пък след това ще видим. Аз считам, че трябва да има правни гаранции и за двете страни. Това е справедливият подход, както за България, така и за Република Северна Македония. Аз съм по-скоро на различна позиция от президента Радев, който казва: нека първо да се промени конституцията в Скопие, а пък след това ще мислим. Не, аз казвам, нека да има правно обвързващ договор и за двете страни, който да е коректен и който и двете страни да бъдат спокойни. И ако в този договор е приемливо да пише, че промяната в Конституцията ще стане сега или след година или след 5, но това е включено в договор и този договор има ясен правен ангажимент да се изпълнява, аз ще бъда за това да се даде зелена светлина. Како искусен политичар, знаете и свесни сте дека преговори се водат од двете страни, инаку би биле уцена, воспротивно, нели, би биле уцена од што Бугарија во моментот отстапува во преговорите, ако воопшто се водат преговори. Затоа што ние слушаме само дека се бараат одредени барања во однос на Македонија. Да. Трябва да бъдат. Радвам се, че има преговори. Изключително много се надявам тези преговори да приключат бързо и успешно. Има две важни предпоставки, за да можем да успеем. А те са, че в тези преговори България и Скопие, и двете страни, Република Северна и Скопие и България, трябва да имат прагматична, позитивна стратегия за това как да решим проблема. Само в споделената история, само в нашата споделена история, разбира се, решението, а от друга гледна точка, вие вече знаете, че беше абсолютна лъжа, че България оспорва правото на македонския народ на неговата идентичност. Да, не го оспорва. Да, сега тука ќе ве прекинам накратко, затоа што пред непол месец имаше дебата во Софија, на која што беше на 4 мај по повод смртта на Гоце Делчев, се веја македонско и бугарско знаме, присуствуваа председателот Радев, подпредседателката Јотова, други искусни политичари, меѓутоа се испраќаа пораки дека Македонија е измислена нација. Дали е тоа во ред? Не е в ред. Абсолютно не е в ред. Аз съм категорично против това. България трябва да се отнася с респект и уважение към решението на Република Северна Македония, на народа на Република Северна Македония. Единствената база, на която ние можем да стъпим, е взаимното уважение. Ние, българите, трябва да признаем, независимо каква е историята от средновековието, че днес единствено правилното решение е да дадем път напред, зелена светлина за европейското и демократично развитие на Република Северна Македония, защото тя е поела по този път и днес вашата история е различна,
И в последните 100 години е различно от историята на Република България. И не бива да гледаме назад, а трябва да гледаме напред. Ние признаваме пълното ви право на държава, на самоопределеност, на език, на култура, на какво. И това не може да има никакво съмнение. Ние не можем да налагаме като българи по никакъв начин, каквото и да било за бъдещето ви, а трябва да ви помагаме. Аз се срамувам от тези българи, които търсят провокацията. Моето последно прашање во однос на случување тоа што се случи поточно во Битола. Од една страна премиерот Петков на секое појавување се колне во пријателство, од друга страна учествуваше во провокација на отварањето на бугарскиот клуб Ванчо Михайлов. Како гледате вие на тоа? Вижте, провокация очевидно има и от двете страни, но те не трябва да ни отклоняват от правият път. Днес и в следващите седмици е момента и двете държави да направят необходимите компромиси, да стъпят на здравата основа на добросъседството, отказа от езика на омразата, реформите, базирани на европейски цени, за да може да постигнем това, което и българският народ желае и народът на Република Северна Македония, а именно добросъседството, сътрудничеството, приятелството. Искрено съжалявам, че от 2019 година насам се тръгна по пътя на конфронтацията. Изключително много съжалявам. Ви благодарам за разговорът. И аз ви благодаря. Успех и от все сърце ви желая всичко най-добро.